Здравейте, креативни фенове! Днес ще си направим един часовник. Това ще ползваме за основа. За целта ще са ни необходими следните боички. Ще ползвам 3 цвята акрилна боя, бордо, охра и мляко с кафе. Съответно ще правим декупаж, значи ни трябва декупажно лепило и лак гланц. Декупажната хартия, да ви обърна внимание, че е много финна салфетна декупажна хартия. Това е нов продукт, който отскоро имаме. Ще сложим и ето тази минерална паста, която ще видите как стои като ефект с помощта на шаблони. И може да започнем с полагането на бяла акрилна боя. Ето, че нанесохме бялата акрилна боя и сега с помощта на тампон и потупване ще слея 3-те акрилни боички, които предварително ви показах. Значи взимам с тампона акрилна боя и започвам да нанасям по този начин. Искам да получа преливане на цветове. Затова комбинирам охра. Горе-долу гледам да са еднакви по нюанс и да има в същото време и лек контраст. Ще сложим и малко тъмно. Искаме да направим добро преливане и по този начин продължаваме цялата основа да минем. Взимаме и по-светло. Вече направихме нашия фон за часовника. Сега ще сложим декупажната хартия. И тъй като тя е много финна, в случая казваме фон, защото бялата част на хартията или тази, която е по-светла, ще поеме от основата, така наречения ни фон. Няма нужда да слагаме отдолу декупажно лепило, само отгоре ще положим. И отново по познатия ни начин започваме от центъра навън. Леко притискаме, за да поеме хартията. Залепихме вече хартията, декупажната, и след като е изсъхнало, може да отстраним излишната хартия. Тя леко се втвърдява и по-лесно се къса. Ако пък решите, може предварително да си очертаете кръга и тогава да го залепите. Сега ще сложим шаблона и ще вземем част от пастата. Ще ползвам само една малка част от шаблона. Ето тази. Взимам с шпатула от тъмната паста, черната, и полагам върху шаблона. Гледам да не се мърда шаблона, за да не се размаже отдолу после картинката. Нанасям обилно от пастата и сега ще махна шаблона. Внимателно, като гледам да не размажа. Ето, имаме един много хубав отпечатък. Същото ще повторя и в другата страна. Шаблона ви препоръчвам да го почистите първо с суха кърпа. И след това може дори и с влажна. Ето така почистваме шаблона. И може да го ползвате многократно. Сега с мокра кърпичка забърсвам. И оставям да изсъхне. Сега ще ползвам другата част на шаблона, огледална на него. Ето този мотив.
поставям го по същия начин. Вие може да си композирате по различен начин шаблона. Може да ползвате целия шаблон. Може и само част от него. Слагаме пак максимално много от пастата, за да стане по-обемна и релефна. Ето, отново се получи един перфектен отпечатък. След като засъхне вече, леко потъмнява самата паста и се открояват златните слюди, които всъщност са характерни за минералната паста. След като приключим и сме сигурни, че е изсъхнало, нанасяме лак гланц, ето този, и поставяме часовниковия механизъм. Сложихме и часовниковия механизъм и имаме един завършен продукт, който може да закачите на стената във вашия дом.